коментара си за матча? Видяхте, че цял матч играхме в тяхната половина. В първото поне вкарахме един гол, държахме топката в нас и чакахме втория гол. Началото, първите секунди, само като стана там на положение, но нищо сериозно. И второто поне почнахме също така, сериозно. Чакахме втория гол да падне, вкарахме и вече матчът приключи. Падна в групата на Петър Хупчев за националния отбор. С какви очаквания отиваш към срещите за Лигата на нациите? Какви очаквания? Очакванията ми са да победим и двата матча и са време на първото място в групата. Нещо за матча в Разград. Предишното гостуване беше много благополучно, да. Това било минали сезон. За този сезон ще опитаме да играем в футбол и да са... Не знам, ще видим в неделя какво ще стане.